Предишното клипче бяха Деспасито. Не я бях чувал отново отдавна, а обаче го загасих, за да мина в самолетен режим, защото тук е сръбския сигнал, там отсреща на реката, това е Дунав, там е Сърбия, тук е Румъния, но сръбския сигнал е много по-силен от румънския. И е така, нещо там, Фейсбук, такова, бам, 50 кинта за мегабайти. Пасито, пасито, какво стана, бе, що не... Това върти тук, ама... Не. Пък гора май маре, кум се спомне, ще кара и кува пън изгра... Вчера бях много на кантар да мина през Брегово, Сърбия и да изляза е тук на Железни врата. Само че... аз нека 11 и нещо. Отидох точно след разклона за Брегово, беше блокирано движението. Аз бам отстрани на пътя, пуснах си пауза и сутринта в 6 часа сложих помагача и точно 11 часа 00 минути пауза направих на самия кантар на румънците, го махнах помагача. А трябваше да си седи и да... Защото после, докато мина там, докато взема винетка, то мина още един час. Затова камионът трябва да ти върви с 120, защото то пред мен сега ще ме бави. Видей го в огледалото, че е някакъв възрастен човек. Ело 70 и сега ще намали на 70. Ама те и тия пред него. Ай, тук щях да изляза. Ама... Така стана добре сега всъщност. Хе, дали ловят риба тук?
каже. Часно у фурно хлеба. А, е, това е сръбско радио, са. Е, там оцелеще, гледайте какви са чукари. А тук в Румъния е населено, а няма такова. Вече някакво от слова Е. Що след си спикам, че как ми се пика? Точно у 2 спот ще бити на канала Радия S. Сад Александра Радович, стар живео край. Лени се вама, добър дан. Затъгнете колана. Тук е някакъв ремонт най-вероятно. Е, спокойно можеш да си спикам. Какво снимаш?